Здравейте, скъпи зрители на подкаст Caught in the Motion. Днес ще имаме много специален епизод с мен, главния водещ на подкаста Явор Иванов, и с моя асистент Кобрат Иванов, по-познат извън България като Куби. Днеска съм изключително развълнуван, защото госта не само е мой приятел, а може да разкаже много. Нашият днес специален гост е доктор Александър Христов. Добре дошъл при нас, Александре. Предполагам, че мога да ти говоря на малко име. Не се познавам отскоро. Имаме доста един и същи интереси. Значи Александър, да го представя за нашите зрители и слушатели, които не го знаят. Той е завършил бакалавърска степен по история като мен в Софийския университет Климент Охридски. Той продължава своето образование по история и завършва магистратура, като фокуса върху неговата магистратура и разработки са българско възраждане и българско средновековие. Но не до там спира своето образование Александър. Като един интелигентен и амбициозен мъж, той продължава и завършва докторатура в факултета по педагогика и социални дейности. И също така, Александър, бих добавил, че е една изключително колоритна личност. Той е бил в специалните части на българската армия, в средователен батальон, в парашютната бригада, така че ще имам удоволствието аз и моя асистент да зададем някакви въпроси, ако няма нищо против и на тази тема. И отново, добре дошъл. Добре дошъл. Аз имам честа да задам първия въпрос. История, ние си оставяме по душа, ние сме говорили с теб, нас ни харесва това с социалните действия, аз уча социални действия, но ние дълбоко в душата си оставаме историци. Първо сме историци, после сме всичко останало. Точно така. Защото това е призванието. Точно така. И аз имам удоволствие да задавам първия въпрос. Като експерт в средновековната история, аз бих искал да ти задавам въпроса: кой период в средновековната история мислиш, че е така най-открояващ се? Не само като величие, като нещо дало и на останалия балкански народи, и не само на Балканите. Кой е най-открояващия се средновековен период и кои са тези личности или личност, която наистина се открояват и в България така мъничко повече може да се гордее, отколкото предишни и следващи периоди? Лично за мен, аз понеже съм специализирал в средновековна история, знаеш, така, личните ми пристрастия са Второ българско царство. Така бяха, магистърската ми теза беше около така сепаратизма и феодалната структура на средновековните български владения. Акцентът мисля, че е периода след Иван Асен. Да, някой тук би казал, че това е малко разкъсан период, но лично за мен това си е типичното феодално общество структурното. Сега като цяло, за мен лично имам пристрастие по отношение на определени владетели. Не точно Иван Асен, може би Иван Александър, но и не е точно той. Асеневците първите за мен са така един от моделите, които са на владетели, но те всеки за себе си не може да бъде разглеждан еднозначно. Да. Лично аз моето пристрастие е за Калоян. Сега Калоян е една колоритна личност, но това е специфично за асеневци. Всяко лято хода в Търново, знаеш, археологията там ми е така едно от хобитата, рова се гледам, но това, което тези хора правят, е наистина така модел, да. Иначе като цяло за мен е феодален такъв представител на аристокрацията е по-скоро севастокатор Стрес. Ако не се лъжа в Родопите, не? Да. Така че той е един от хората, така, които така ми е по-специфично, но това във връзка с интереса ми, защото моето изследване беше посветено на феодалните владения, феодалната структура, сепаратизма. Това е благодарение на научния ми ръководител, професор Георги Николов. Той така доста ме насърчи в това отношение, но имам и други интереси, не е цял само средновековието, като цяло късно средновековие от асеневци нататък. С плюсовете и с минусите. Светослав Стрес, ако не ме лъжи паметта, той е владетел в Родопите, от сепаратист, ако може така да го наречем, но български владетел, който по-късно преминава като васал на Иван Асен II, или бъркам?
Той е васал, но тук има една тънка граница. Знаете, феодализма е система, в която всеки търси господар според интересите. И се променят нещата, дето се казва ежедневно. Да, то всъщност това е спецификата на феодалната структура, за да видиш кой къде отива, за да го видиш как всъщност в един момент амбициите му надскачат това, което са възможностите му. Това беше за мен интерес и акцента, да, за средновековието. Мисля, че това е. Да. Втория въпрос, също историческите въпроси, аз имам честа да ги задам, като наистина човек, който е влюбен в историята като теб. Кой е най-драматичният според тебе, най-драматично събитие по времето на българското възраждане? Кой е най-така драматичният период, който се откроява с, може би, ако искаш, и с разглежда от различни гледни точки, като и аспекти, като героизъм, като драматизъм? Батак. Мисля, че това си е еталон. Сега може да има друго мнение, но не знам дали сте ходили в Батак, в Перущица. Това са градове, където... Аз не съм ходил, но всеки път, когато аз преподавам, помежду другото, на българските деца в Дъблин, в Българското училище история, и когато чета Батак, аз се просълзявам и никога не мога да свърша стихотворението. Само си представям, само мога частично да си представя ужаса, който е бил там. Наистина минава всякакви граници на бруталността. Миналото лято бяхме в Перущица в църквата. Не знам, ако има възможност, отидете да я видите. Тя цялата надупчена. Буквално надупчена като швейцарско сирене, не само отвънка, но и отвътре. Стреляли са с оръдия, горили са, палили са. Има костница, тя е махната в момента, но като цяло, когато го видиш на живо, вече го разбираш. Защото едно да си говорим за Батак, когато тиеш да видиш купчина кости и черепи, тогава вече можеш да си представиш и да осъзнаеш всъщност кое е специфичното за даден период, дали е лошо, дали е добро. Сега има и... Аз съм виждал такива в манастира в Тополо, брат, е манастира, или в Елхово, къде беше манастира Да, и сме виждал такива, става въпрос, черепи и така да ги избити български... Това в Света Троица. Света Троица манастира, да, Тополо, брат. И съм виждал, може би не е в този размер, в който е в Батак и Перущица, но наистина да, по-осезаемо мога да го усетиш, когато го видиш с очите си. Да. Но... Даже и аз имах възможността да ми покажете скривалището, където са се криели, когато са ги атакували и как подземието са скрили и всичките са били набъцкани в такива тясни клаустрофобични места. Страха е, така да се каже, един от мотиваторите. Казвам ви честно, когато човек изпадне в такова състояние, дори най-смелия гледа да си спаси живота. Да. Случвало ми се и на мене, признавам си го, никой... Аз също съм човек, човешко ми е позволено, и аз се страхувам, и аз съм се плашил, дори да съм най-смелия, дет се казва, винаги има този момент, така че това е инстинкт за самосъхранение, няма как да го пропуснем. Ние всички хора имаме някакви страхове, дори някой, който боец излиза, примерно, да се бие на сцената, може би то не го е страх да се боксира, но го е страх от нещо друго. Тук правя отклонение, защото ще го разглеждам сигурно. Да скочиш през вратата като парашутист не е толкова страшно, но когато застанеш на балкона да сменяш корниз 3 пъти по-страшно. Парадоксно. Нямам никакво логично обяснение, но си го признавам. Не ме стрегна да стана на 2000 метра височина, но когато трябва да смена вратата, примерно прозореца, дори да е затворен, ми треперят ми краката. Не е също. Така е. Да, няма проблеми. Трети въпрос пак е свързан с историята. Тук не фокусирам въпроса само върху средновековната история, историята на възраждането на България, която и да е личност или период, според теб е дал най-много на България. Като казвам дал на България, като развитие икономическо, социално развитие, в цялата българска. Княз Борис I, казвам го, покръстителя, не е Борис III или някой друг. Казвам го и аргументирам се веднага, за да не кажете, той само го казва, защото това е по-лесно. Няма християнство, азбука, църква.
3 неща, които ни идентифицират в момента като И българи. не знам дали се съгласиш с мене, да, че ни идентифицират като българи, че при него започва процеса на създаването на българската нация. Тази сплав, християнство създава Консолидация, сплав. но нация не съм съгласен, защото този термин е по-късен. Националните обединения са държавни. Но обединява славяни и прабългари в едно, правим една амалгама, когато вече те спират да се разделят. Това е за мен човека, който е наистина. Сега като погледнете дистанцията на времето, гледайте го от тази гледна точка, че го прави за кратък период. Много кратък, да. Да създадеш, т.е. да обединиш един народ с една религия, общ език и да създадеш църква, която да ти е подчинена, а не зависима от Византия. Малко да страни могат да се пофалят в втората църква след византийската буквално, или арменската, ако махнем третата буквално. Буквално църква, да, която е национална държавна. Така че това е за мен човека, модел. Сега, ако трябва да ги степенуваме, сигурно има и други. Сега, може би някой очакваше, че ще каже Васил Левски. Да, човека също има идеали. Да, подкрепям ги, но гледайте по-глобално и по-мащабно, защото да, и Левски, сега тук влизаме в хипотезата, нали, ако нямаше национално освободително движение, ако бяхме изчакали Младотурската революция, няма да влизаме в такива теории. Теоретични, които не са трудно доказуеми, защото не можеш да докажеш какво можело да се случи. Всеки може теоретични възможности. Всеки може да има някаква специфика, но аз моето лично за мен съм си го изградил. Имам Борис Първи. Да. Това са моите аргументи. Да. Благодаря ти за отговора. Вече ще дам думата и на моя асистент Кобрат Иванов. Виждам, че напира да зададе въпросите. Вече малко по-личен въпрос към тебе. Ти как си изградил в кариерата? И на мен лично ми беше много интересно, когато прочетох, нали, този абзац за какво си учил и точно защо. Но моят въпрос към тебе е, защо се насочи към историята на социалните дейности в докторатурата ти, когато ти си учил, нали, история, българска история през... Тръгнем така по-далече. Историята беше призвание. Тук правя една вметка. Още в училище засичах учителя по история, който явно тогава оцени, че имам потенциал и така предложи да кандидатствам след училище, защото спорехме в един момент, бях не учил до зората на демокрацията, говориме, 90 някой, нямаше учебници, имаше записки. Да. И по Милен Семков учихме тогава, си спомням. И аз бях изкълвал цялата книга и знаех, отделно гледахме истории, тогава навлизаше и ние бяхме жадни за информация. Попивахме и в един момент спорехме с него кой какво е направи. Мен ми се беше паднала темата за Сталинградската битка. Аз му казах колко сте жертвите, каквото, защото той седна каза, пише ти шестица, не дей да идваш до края на срока. Това ме мотивира. Историята беше ми интересна. Признавам си, че не е този единствения път. Още от 4-5 клас имах интерес. Беше ми интересно, хубаво. Доставаше ми удоволствие да чета. Реших, че това е моето. Абстрахирах се. Второ желание беше археологията. Не съжалявам, но историята ми даде достатъчно познание за археологията. Ако само археология беше, нямаше да е достатъчно. Продължих. Това си дойде естествено. Не съм се отказал не само да го завърши за висше, защото ме влечеше. Четях. Постоянно четях и надграждах. Да, харесваше ми основно средновековието. По отношение на втория въпрос, защо в социалната сфера, средновековието вече всичко е написано. Единствено в момента се въртат някаква фактология, дали имало някаква кореспонденция с Калуян, с франките или коя година е всъщност покръстването в кой индик на... макар че те не са чак толкова важни това. Социалната история за мен беше предизвикателство, защото първо изобщо нямаше да кандидатствам. Колега, който бяхме заедно бакалаври, тя беше в педагогиката, каза, тук се отваря едно място за докторант. Вика, ела да видиш история на социалната работа. И аз се викам, какво е това живот? Не знам за какво стана въпрос. Отиваме на среща, дават ми един учебник, аз почвам да го чета, гледам с толкова фактологически грешки, викам тия как хора учат по това нещо. Оказва се, че преподавателя разбира принципите на социалната работа, но исторически няма това, което е основата. И аз викам, тук има страшно голям потенциал и поле. И оттам дойде.
Тя ми предложи научния ми ръководител, станах и докторант, история на социалната работа. Сега имахме колебания какво точно, защото аз бях в средновековие и възраждане и викам какво ще пише па там. Нямам никаква представа. 6 месеца избирах и съвсем естествено се насочих към нещо, което има пряко отношение с осигурителните системи, защото това беше всъщност акцента. Социално-осигурителни системи, модели за социална защита в България след 1944 до 1989, т.е. тоталитарния период. Една тема, която и в момента още е доста така... Доста интересна. За мен е доста противоречива, защото когато казвате оценки, дори на защитата имах такъв коментар, оказа се, че рецензентите още са с мисленето от преди 89. Има моменти, които трябва да сте балансирани и умерен в това, което казвате. Това по отношение на тебе. За бъдеще говоря. Да, той сега се откроява малко. Така че беше интересно и предизвикателство. Социалната работа се оказа, че е едно неизследвано поле. Не само за България говоря. Да, имаше отделни публикации, но се оказа, че тук трябва да правя партина в някаква пряспа, която беше много дълбока за мене. Каквото и да фащах, се оказваше, че дори да е малко, то води след себе си още 200 неща. Дори да фанеш само благотворителност, тук има НПО-та, има история на църквата благотворителност. Фанете нещо друго, социално осигуряване, то са системи. Оказва се, че във Възраждането има, в Средновековието има. Това са предизвикателства, колкото искат. И едно доста хубаво поле. Сега обаче тук правя вметката, че вече съм главен асистент по 1-2 педагогика и малко ще се пренасоча в друго поле, близко до това, което е, но в сферата на педагогиката. Така че... Педагогиката, това е интересно. Но както се казва, учене през целия живот, с цел да надграждаш и повишаваш степента. Не е само, иначе може би щях да остана в едно поле, не пречи. Аз го разглеждам като за мен е нещо положително, защото ми отвори други врати. Надявам се, живот и здраве, и там да има някакви по-солидни публикации. Сигурно, като те познават, ти си изключително дисциплиниран, интелигентен, така че аз не се съмнявам, че ще постигнеш и успехи в новото поле, което си избрал да учиш и да си изявяваш. Но сега също аз имам още един въпрос към тебе, където като баща ми, за твоето мнение след един исторически период, сега специфично питам за след българското освобождение, 1878, през кой период на българската история, време, най-добре или най-честна или ефективна, каквато и да е дума искаш да използваш, е била социалната справедливост? Каква най-висока степен на социална справедливост? Така да го префразирам, въпрос е имало в кой период според теб и... Така да го разглеждаме, ако трябва да съпоставяме. Спрямо останалите държави, къде сме ние и какво правим всъщност тук. Колкото и така да прозвучи не много исторически, Цанков прави, така не само Цанков, но и превратите тези 9-майските, това са преврати. Но там социалната платформа е много силна. 36-та за мен е изградената социална държава в България. Да, не в този вариант, който е идеалната социална държава, но имате система за социално осигуряване, осигурителни рискове, всичко по това покритие, плюс закон, който ви го регламентира. За мен е това е Кимон Георгиев, 19-майците и 9-юнците, защото те са една част от такова общество, което е прогресивно. Сега някой ще каже, те са превратаджи, не знам си какво. Вижте го, Кимон Георгиев е в Отечествено-фронтовското правителство. Там имат програма за социалната държава. Отворете програмата на превратаджиите, ще видите. Всеки, който има ясна цел и програма, той може да направи нещо, ако следвате стъпките. Тук ще прозвучи малко националистически, но
Отворете програмата на НГСДРП, Национал-социалистическата работническа германска партия. 33-та. Абстрахирайте се от това, което е антисемитското, расисткото и всичко друго останало. Вижте социалните аспекти. Колко процент е тази програма? Социална ли е? Ами, аз бих го казал така, абстрахирам се, може да го цензурирате, ако искате. Да, ако бях в Германия и този човек ми обещае такава програма, щях да гласувам. Да. Да. Цената е винаги висока, защото не може да давате без да взимате. Логично е, че дори да имат изградена социална държава, тя ще е балансирана по този начин, че или ще взима и ще дава на някой, или ще преразпределя. Няма идеална социална система. Аз поне това, което съм виждал, не познавам, дори шведската говорим. Защото тя в момента се дава за модел, но ако се поставите разходи, условия, всичките тези елементи, които формирате на социална система, ще видите, че тя не е съвършена. Цената е много висока, но получавате всичко, което е максимум. Но то, ако го преразпределите в същия вариант, ще видите, че тук го получавате същото. Така че... А тя не е ли до един подвъпрос? Тя не е ли доразвита след 9 септември 1944? Да, системата се надгражда. Сега някои казват, 30-те години се изградила, но ако вземете това, което прави новото правителство след преврата, защото това си е преврат, установяването на комунистически и тоталитарен режим, ще видите, че тук също има една социална политика. Но тя е не само на идеологическа основа, защото имате идеология, но имате и социална програма. Няма как да следвате нещо, ако нямате някаква база, за кого го правите. Ако ще сте народна демокрация, кой ще ви е основният субект, който ще обгрижвате народа? Логично е, че всичко ще е насочено за него. Цената също е много висока. Сега, тук правя уточнението, че има и хубави и лоши неща. Ако трябва да се съпоставят от политическа гледна точка, да, съгласен съм с повечето историци, това е тоталитарен режим, репресивен, всякакъв този, който се налага. От социална гледна точка също е много добър, но има и ограничения. Казах ви, има тук един момент, където гледате, давате на единия, но взимате на други. Имате привилегировани класи. Да, имате социална система, която е облагодетелствана, но тя облагодетелства само тези, които са подкрепа на режима. Всички, които не споделят тези идеи или виждания, те се изключват. То го има навсякъде това, но тази сегрегация тук е по-очевидна. Да, експонира се, че всичко е супер, имаме супер система, но под шаблона винаги има нещо, което не е хубаво. Така че няма идеална система. От икономическа гледна точка, ако я гледате, може би тук икономистите ще ме опровергаят, ще кажат, това е една система, дето е с пълен фалш, нищо не се произвежда. Да, но това, което се е построило, някъде още функционират някои неща. Нека не изхвърляме с лека ръка всичко, което е направено. И за добро и за лошо то остава. Традиции, наследство, това е. Да. И сега малко да ще променя темата. Ще се върна пак към традициите българските, разбира се, и историята. Пак е свързан малко или много с историята. Защото се правят много спекулации, специално от нашите съседи. Но аз ще оставя на теб да отговориш на този въпрос. Според теб, откъде идва тази прекрасна традиция, вековна, бих казал, традиция на мартеницата? Според теб, откъде са корените на тази традиция? Тук ще отговоря по два начина. Един е от чисто личното ми мнение и втория от социалното ми, което предполага, че трябва да спазваме добрия тон, европейските ценности и всички останали. Да, ние сме част от едно общо. Сега, ако трябва в личен план да го кажа, в Влахия се е писал кирилица до, няма да казвам коя година, но реално Влашко е възстанала територия на България през почти цялото средновековие. Почти даже не знам дали изобщо са имали някаква автономия. Солниците в Карпатите са български.
Факт е, че българите, за да стигнат до тук, трябва да минат от някъде в кораби, поне това, което знам, не сме били много добри. Мироплаватели, да. Да. С лодки еднодръвки, дето се опитваха да ни казват, че сме минавали, съмнително за мен, така че няма как да не се влият тези традиции. Това са територии и сега да абстрахираме се от тук между регионалните противоречия. Всяка държава ги има. И сърбите с Косово, и Босна, македонците с албанците и с нас, гърците са с македонците и нас и турците. Това са балкански реалности. Факт е, че имаме общи традиции. Факт е, че сме живели колко 4-5 века заедно. Споделяли сме едно и също. Влахия, да, била е в леки граници автономия, но като част от това, което е останало, логично е, че ще прилагат празници. Празниците са направени, за да могат да се събират хората, не да се разделят. Ако това ни събира и ни прави по-добри, защо не? Дали му викат Мартеница или там Мартеничак или нещо от сорта, за мен е без значение. Щом има възможност, поляризирайте го. Да. Но пък нашите съседи от Запад ще кажат, че тази е македонска традиция. Значи за нашите югозападни съседи, да югозападни, да, защото казваме или добро, или нищо, и обикновено нищо не казваме, защото няма как да кажем нищо добро. Да. Той нещо интересно попадах, аз ще си позволя да го кажа, защото аз съм водещ и ти като гост мога би така много дипломатично се ограничаваш, което е прекрасно, но аз не мога да се сдържа. Професор Божидар Димитров беше казал, питаше риторично въпроса, с какво се отличават българите в Бесарабия и българите от Македония. Бесарабските българи се убиват да ти обясняват на руски, че са българи, българите от Македония се убиват да ти обясняват на български, че не са българи. Нещо такова се получава. Сега бъдете толерантни. Да, има ги тези противоречия. Аз имам студенти от Македония, от Украина, от Молдова и от Сърбия имам, така че когато стигне до такъв момент, трябва да сте малко умерени. Да. Забравете пристрастията. Ние сме вече в модерните времена, живеем заедно. Ако паднат границите, това няма да има никакво значение дали сте македонец или сърбин. Да. Когато нямате граници и свободно движение, какво ви пречи да говорите? Ние се разбираме от двете страни. Дали на сърбски, дали на македонски. Дали на български. Ами вижте до Северна Гърция, всичко там говори български. Да. Както се казва, добре, че не останахме на три морета, че щехме да си говорим, нямаше къде да се застроят толкова плажове. Да. Тоест, важно е да се разбира. Опитвал ли си пляскавица ли? Какво е да Пляскавица. Да. Има ли нещо близо до нас? Като вкус? Сега, какво да ти кажа, за мен това си е много по-голямо в теб. Абстрахирам се, нали? Добре, да. Значи сърбите обичат по-големи кюфтета. Не, гледай го в тази гледна точка, техните порции са по-големи. По-големи, да се нахраниш. Нашите са по-икономични. Шегувам се сега дали му викате шопска салата или гръцка салата или руската салата била френска салата. Семантика на език. За мен лично аз не съм издръбнял толкова. Ами руската салата, да ядем, да не ядем. Шегувам се, тръгна да се ядат така тия кулинарни забежки, които правим тук. Идеята е да има някакъв диалог. Това едното води до другото. Да, дали са сармали или сарми няма значение в Румъния. Или гушки. Гушки, някои им викат гушки, което е малко странно. Това е идеята, защото като са обгърнати, сено са гушнати. Така че това е регионални особености. Те има така романтично виждане. Чудесно. Гърнато, чудесно. По-добре, отколкото разделени мразещи се. Да, някой път гледате думата. Когато имате някаква дума, тя ви дава всъщност и корена. Когато е мартеница, мартеничок или каквото и да е там. Ами, вижте му корена какъв. За да мога да разберете. Така е. И аз съм голям фен на, да го кажа по-съвременно или по-простено. Фен може би не е правилната дума, ама изключително много имам респект към Влад Цепеш. Ето дори в твърде вероятно, където е погребан самия остров, се казва Снегов, от сняг, нали?
Ако нали тръгнем в тази посока, нещата са логични. Сега тук за семантиката на румънски и влашки език. Цепеш, каква дума е? Може би отцепя. Български да, защото отцепи. Ето ви го български корен, ама иначе коло набиват ли какъв? Да. Това е като дръсни пали клетчиска, по-сложният термин. Цепеш, когато имаш такъв упростен термин. Цепиш, цепиш, да. Той ги нацепва, не ги нацепва. Особено ако идват от Малазия. Абстрахираме се от такива етно-религиозни... Това така е било, това е самата истина. Въпросът е, че търсиш семантиката, нали, какво е във Влахия, какво е в България. Ето ти ги корените. Да. И сега да включим и малко да посменим към по-личната реалма. Точно за хората, които не знаят, нали, ти си служал като в разузнавателния батальон. Ти какво точно правиш в твоята служба? Значи това, когато го запишеме, после ще трябва да те убия и да спреме записа и да го... Не, шегата на страна. Мално служил съм, карах пред казармена подготовка, бях парашутист. Исках да съм парашутист. Комисията, когато отидах, имах целия набор. Бяха и радисти, парашутисти, шофьори, не знам си какво е. Полковника седеше и вика: момче, къде те пращам, избирай си, вика, поделение, защото с тия курсове пред казармена, викам, можеш да избираш всичко. Да. И аз викам, задължително искам Пловдив. Това беше условието ми. И беше така един от аргументите. Той вика: момче, вика, ти си 20 кила мокри дрехи, вика, как ще пратиме там? Викам: бе, не искам там, жив, мъртъв там, каквото и да е. Да скачам с парашут. Да, аз имах 17 скока преди казармата. Това не го знае. Това е много. Това почна като хоби ли или просто... Живея срещу божурище. Да гледате всеки ден как скача някой, тогава се скачаше много пред казармата подготовка. Тук мога ли да направя отклонението, за да разясня? Да, разбира се. Нямах още паспорт. Решавам, че ще ходя да скачам с парашут. Чувам от някаква позната, че там се скача, записват, отиват и скачат. Тя с луда глава, демокрация, знаете какво е. Всеки се прави на кой по-плана и отивам аз. Отивам моята инструкторка, ме вижда, аз в някакъв лапетя, викам, искам да скачам, тя вика, ще запишем, а вика, на колко години си? Аз викам, нормално, на колкото трябва, нали, казвам. Тя викам, добре, вика, служебна бележка от майка ти, баща ти, снимка от паспорт, ксерокопия от паспорт. Аз викам, нямам такова нещо, нашите като чуят няма да ми дадат. Какво правя? Викам, паспорта ми се издава, излагах я, нали? Тя каза, добре, служебна бележка от вашите, че са съгласни. Аз фащам, пишат бележката, фалшифицирам подписа на нашите, но се поставям, не им казвам, че ще ходя да скачам. Ходя 6 месеца тренировки, наземна подготовка, теория, уча с хода. Отивам, скачам, връщам се, казвам на майка ми, тя припадна. И вече го беше преживяла, но когато вече знаеше, ме гледаше и, нали, когато имаше скокове, седи долу и гледа с бинокъл. И аз щастлив, защото и тя знае, той самолета правеше кръгчето и си скачаме, както и да е. Проблема беше, че бях толкова прекалено ентусиазиран, почнахме 80 човека курс, накрая бяхме само 6. Аз обаче оставам и продължавам, искам да скача. Тя вика, ти с това ухо, защото имам здравословни проблеми, не мога да скача. Викам, не ме интересува, ако ще скача. Включваме във втората група, втори модул. Обаче вече ставам помощник, нали, с статут на не инструктор, но на помощник. Да. Скатавам вече парашути по-бързо, от който и да е. Правя всичко по-бързо, скачам, нали, покривам разряд, отварям резервен парашут, скачам ръчен скок, вече имаме 1000 метра, 1300 метра скачаме. И аз вече съм направил всичко до, дет се казва, втори разряд. Дет се вика, почти дипломиран парашутист. Идва време за казармата, влизам вътре, нали, идва повиквателната. И аз седя в почтата, гледам повиквателната и викам, дано да е 32 990, дано да е 32 990, отварям, гледам 32 990, Сбъдната мечта. Да. И това беше за мен така най-щастливия миг. Отивам където искам да бъда, искам да правя това, което искам да правя.
Отивам, оказва се, че аз съм най-слаботелесния в цялото поделение. Едва съм 55 кг, почти 57 кг. Най-лекия в цялото поделение. Оказва се обаче, че съм с най-много скокове от всичките, включително и от ротните командири на учебния център. Защото те идват някакви зелени от военното училище. И аз си нося парашутната книжка, защото там се пише. 17 скока. Они отваря, викат ме в щаба, гледат ме като извънземно и вика, момче, вика, ти къде си скачал? Тази книжка не е вярна. Викам, как не е вярна, хора? Викам, то всичко е подписано и подпечатано поделение, полковник, подпечатано за пъща. Той вика, не е възможно, вика, той е твоя лейтенант, има, вика, 7 скока, ти вика, имаш 17 ръчни, вика, имаш почти втори разряд, той вика, няма даже още разряд. И аз викам, и така се случи, случи се, и той вика, не мога. И това беше хубав момент. Сега другото, сега не се залъгвайте, че парашутизм е само скок. Това е най-гадната служба. 10 км всеки един скок, бягаме марш на скок. Това си е буквално, вие сте си пехотинец до момента, в който се приземите. Докато кацата сте парашутист, оттам нататък сте си кашик. Така че имаше и хубави моменти, но като цяло щастлив съм, служих в две поделения. Колко скока имаше? Да, Там не скачахме, тогава беше Жан Виденевата зима, имаше големи проблеми, но когато, кризата дойде, стреляхме на стрелби с по 5 патрона, няма да го коментирам това. Ние сме стреляли с малко. След казармата върнах се. Повечето ще кажат, няма какво да правиш, защо исках. Имам още 2-3 скока, имах 3 скока допълнително с една нова система, защото знаех, че ще дойдат нови парашути и исках да хода да скачам. Но понеже бях вече в извъннаборна възраст, трябваше да си плащам. Не ме спря. Ходих и скачах. Така че бях щастлив в това отношение. Най-хубавите ми моменти са, колкото и парадоксално да звучи, на божурище. Дъжкал, студ и пек и всичките тези емоции, защото когато го правиш с кеф, ти доставя удоволствие. А когато го правиш по принуда, не е логично. Да. Караш го машинално, не се отдаваш, съдял съм зима, студ, лед, по летището в кал, дъжд, киша. Всеки ден това да пътувате с автобус до летището си беше геройство. Автобусът беше на час и половина, не на 50 минути, а на час и половина. Беше най-хубавият момент, признавам се. Да, имаше и лоши, но като цяло щастлив съм. В моменти, по-скоро беше щастливо. А некога скачал ли си парашутист в други държави или нещо подобно като... Този коментар ще го запазя. Не съм скачал, но като цяло сега парадокса за мен беше, че имах повече скокове, отколкото кацания. Да. Тоест повече отваряне с парашут и бяхме лятото с един колега в Словакия. Не знам дали ти го спомена. Не може. Излитаме с самолет, мене ми е хубаво, нормално. Усещам вибрациите, претварването, залепвам за седалката, въртиме се. Идва момента за кацане, аз никога не съм кацал с самолет. Вярвай ми, че бях блед като платно, тя беше се притеснила и викам, а тебе да не те е страх, вика от самолет. Викам, не ме е страх от самолет, е страх ме от кацане. Защото не знам какво е. И оказа се наистина, че пилота не беше от най-добрите, като наби спирачките 3 пъти се залепих за седалката отпред, защото с Ryanair бяха ефтините тарифи, там седалките са близо и аз не знам какво се очаква от мене да правя и ми е специфично. Това е. Оказа се, че и до това доживях, кацнах с самолет. Както се казва, пожеланието на парашутистите да имаш толкова отваряне на парашута, колкото са ти скокове. Но тук всъщност се получи кацането от едното да ти е с самолет. За да видиш какво е. Това е кръга на шегата, така че това е общи линии. Сега, следващия въпрос. Ако се те ядоса или се разсърдиш този въпрос,
аз го измислих, неговия асистент. Ще завъртим малко така към политически, но не прекалено много, няма за да опучаваме, защото аз напълно съзнавам, че ние не мога да правим така. Трябва да внимаваме политическите изказвания и конъюнктури, трябва да се съобразяваме. За съжаление, аз не винаги го правя за добро или за лошо, но както е въпросът ми е, не намираш ли доста сходни неща като цяло при провеждането и налагането на политики от времето на Сталин и Хитлер и днешния неолиберален модел в Европейския съюз? Ако говорим по отношение на Русия, виждам паралели. По европейските държави не толкова, но и там се забелязват някакви такива авторитарни тенденции по-скоро. Но това е естествено капсулиране. Всеки иска да задържи властта. Сега как ще провеждаш политика? Сега имам отделни наблюдения, не претендирам, че съм политолог. Виждам какво става във Франция, виждам Полша и другите държави. Протестите, това са естествени процеси. Но някой път политическите решения не са логични. Защото самата среда създава други условия, а вие налагате някакво политическо решение, което ако направите проучване, ще видите, че нагласите на хората са съвсем различни от това, което е. Да. Но трябва да следвате, така да се каже, правия курс, който се налага не от кой да е, от някой по-определен или лоби или някаква политическа сила. Виждате, че дори в европейското пространство, общо европейското говорим, има фракции. Дали ще са зелени, дали ще са либерали, дали ще са социалисти, това е политики, които те следват, но всеки дърпа чергата. Парадоксът е, че когато ляво ориентирано правителство дойде на власт, то не прокарва никого либерални или не до край това, което е заложило. Тоест имате едно обръщане, т.е. рефлексия. Когато левите партии дойдат, те прокарват консервативни, консервативните прокарват леви. Да. Това е с цел, за да може да привличате електорат. Ама тук това е политическа семантика. Като цяло, в началото така, не само, дори в момента, ако говорим за Русия, става въпрос. Да, аз по-скоро... Русия има така... Там нормално, там традициите няма как да се сменят и с 10 поколения. Там ако няма човек, който да ги насочва, няма да прокопса така голяма държава. По-специфичен модел е Турция в момента, защото вчера, не знам дали видяхте. Да, спечели с изборите за първи път от доста години. Това не значи, че Ердоган ще падне, тук просто ще има едно консолидиране лично за мен, но факт е, че и дори най-така авторитарните режими имат предел. Говорим и за нашата политическа система. Виждате, че това са фактори. Сега не мога да кажа как ще се развият нещата. Аз винаги съм социално ориентиран. Това обаче не означава, че имам изцяло леви убеждения или изцяло консервативни или либерални. Аз съм по-скоро умерен. Буквално мога да, ако трябва да се позиционирам в пространството, центрист на центризъм, буквално центристка някакво такова течение, защото нито в ляво, нито в крайно дясно или крайно ляво. Няма, умерен. Сега факторите винаги провокират. Не може да давате еднозначно мнение, защото субективизма винаги го има. Ако кажете че трябва да вкарваме жито от Украина, за мен не е проблем. Ама ако съм зърнопроизводител, какво ще правя? Ще имам вече друга нагласа и друга политика. Тоест това си е една рефлексия. Рефлексията определя всеки според настроенията, буквално така го разбирате. Защото... Да, и как засяга неговите интереси или светоусещане, мислене. Всеки има различно мислене, няма как да сме еднотипни, това всъщност е идеята на обществото. Не може да сме шаблони, защото когато сме шаблони, виждаш какво се получава. Вървиме в една русло, накрая се оказва, че 10 човека викат, ама тая е грешната посока, ама един вика, да, тук ще вървиме. И какво се получава? Блатото. И в това прозирам в твоите думи, че в началото, което каза, когато отговаряше на въпроса ми, че някакси като че ли управляващите кръгове в Европейския съюз, включително и най-вече, са загубили връзката с хората, защото когато прокарваш едни политики, които противоречат на настроенията на по-голяма част от хората, и имаш усещането за налагане.
И тук един епизод направихме за свободата, по-абстрактно и по-разширен епизод с моя асистент. И говорихме, че каква е разликата между политическо правилното говорене и цензурата. Те са две едни и същи неща, просто едното звучи по-цивилизовано. Въпросът е кой ще те излъчи и дали ще те допуснат да те излъчат. Да. Цензурата е това. За съжаление наблюдаваме и днес, дори в Европейския съюз, но света се развива постоянно и ние може да се само надяваме, че нещата ще се развиват в една по-позитивна, по-ведра обстановка и мирна. Аз съм малко скептик, така ако ви позволиш, ще кажа, че съм скептик, защото виждам на къде върват нещата. Абстрахираме се, нали, от политическите процеси. Виждаш, че ние сме консуматорско общество. Европа в момента е такава територия, в която консуматори. Оказва се, че няма никакво производство. Не може да произведе 1 милион снаряда. Това е смешно. Как ще се пазят те 12-20 държави, ако имат общ отбранителен съюз, но не могат да си произведат 1 милион снаряда. Това е смешно за мен. Факт е, че разчитаме само на внос. Ние сме консуматори. Вече сме изгубили всичките тези възможности. Логично е, че ще има някакви процеси, последици, но какви да са задоволени. Аз не искам да задълбочаваме, но погледнем в миналото, близкото минало, преди 10, 15, 20 години лидерите на Европа бяха Шльодер във Франция, нали, в Италия беше Берлускони, Блеер в Великобритания. Те предпочитаха да работят с Русия, да не правят огромни разходи за оръжие, но когато коренно се промени политиката, което ти отбеляза, когато, нали, се настъпва една конфронтация, няма кажем да посочим с пръст кой е виновен и кой не, и кой е по-малко виновен и кой повече, но когато се конфронтираш с една суперсила и да не можеш да се произведеш снарядите, е най-малкото глупо. Това за мен е смешно. Да захранваме Украйна, когато се раздели с Русия, имаше втората по големина армия, третата по големина армия след руската и американска. В един момент се оказа, че складовете са им празни. Аз задавам тъпия въпрос от 94-та година до сега. Това са почти 20 години. Къде са го продали това оръжие? Да, там има доста така индикации за сериозна корупция във върховете на управление, което наистина е най-малкото отблъскащо и потресаващо, защото цяла Европа сега е заложник на тая политика. Че никой няма да излезе победител от тази война, дори Русия, дори Украйна, или дори Европа или САЩ. Последиците са десетилетия. Да, и печелившите са големите компании за оръжие в Америка, големите конгломерати, като Lockheed Martin и така нататък. Те ще излезат с големите печеливши от цялата, както винаги е ставало. 10 000 хеликоптера в Виетнам, на кой му е пукало тези компании, колко хора ще умрат. 10 000 хеликоптера, само ако изчислим 10 000 хеликоптера, които американци губят в Виетнам, това са милиарди. Плюс боеприпаси, плюс напалм, плюс самолети. Една ракета, точно това четах, немска ракета, се оценява не знам си колко милиона. Даде там коментар, тя преди войната струва 25 пъти по-малко. Как се получава тази себестойност? И тук логичният въпрос е кой печели и защо е толкова висока цената. И кой определя цената? Един патрон струва примерно 1 лев, сега ако трябва да го вземате, сигурно е 10 лева. Да, месинг, нали, барут, условия, работа, труд, всичко като го сложиш, сигурно се калкулира. Обаче, когато производствените мощности работят на 100%, логично е, че себестойността трябва да пада, не да се увеличава. Пазарен принцип, който тук няма никаква логика и ето го политически елемент. Казват, даваме 800 милиона долара за еди какво си. Ама като завишите цените, вие какво всъщност давате? Себестойността, това кенче, ако го пращате на някой, казвате, това се оценява помощ на 5 лева, може да е 1 лев. Да. Обаче вие го калкулирате като 5 и казвате, аз давам 5 от 5. Нали? Ето ви го икономическия принцип. Така че каза ви, войната е нож с два. Аз винаги съм казал, никой не разсъждава. Парадокс е, че в момента никой не говори за мир. Всеки говори за оръжие. Никой не казва, дайте да седнем и да кажем, тук да е руско, до там да е украинско. Няма го това. Говори се само колко снаряда, колко време ще издържат, колко време ще са нужни да се обучи или колко време ще е нужно да се направи някаква офанзива за някъде. Чакали пролетно-лятно настъпление, есенно мобилизацията в Русия вървила с 300 000.
Ами хора, като виждате, че върви на някъде надолу това, Да. седнете и мислете. Да. В момента имаше клип, че 16 годишни военно обучени. Кой гарантира, че няма да ги пратят? Да. И аз винаги съм го казал, че и може би с това да приключим темата с тази отвратителна война, която се случи и виновниците трябва да бъдат изправени според мен на съд, защото никой не мисли и не го спомена в медиите, че ако предположим, че до момента са умрели по статистически данни 500 000 души от двете страни, нали, едната става да кажем 200, другата 300, няма значение, 500 майки, сестри, деца няма да видят бащите си и братята си. И това продължава. И никой не може да си представи, аз искам и на всички зрители да ми кажа да си представят, ако загубят своята дъщеря или син или брат, как се почувстват. Живота повече за тях няма да е същия. И никой не мисли за тия, този човешки фактор. Тая мъка, която тя не може дори с пари после да се изчисти и да се по някакъв начин да е някакъв заместител да се намери след това. Няма. Дори компенсаторните механизми, които съществуват в момента, те не действат. Факт е, аз се правя в момента така, подготвям една публикация, последиците за тези, които стават, така да ги казвам, сираци, самотни родители, жени или които получават, така да се каже, военната пенсия. За тези, които са загинали. Оказва се, че понеже там статистиката е много изкривена, защото първо не се знае колко са загиналите официално, дават се някакви статистики, но ако отворите системите за социално осигуряване и видите как се преразпределят тези средства, могат да го видите. Това са хиляди хора. Като тук това говорим за поколения. Не говорим плащане еднократно, обезщетенията са ясни. Тоест, ако на дете остане сирак, вие трябва да плащате до пълнолетие. Да. Тази жена, докато детето порасне или си намери мъж или някъде нещо може да се стабилизира. Родители. Тези родители губят поколение. Губят, абстрахирате се човешкия живот. Това е създание, което това е човек. Все едно да изгубиш някой близък. Знаете, не може да се компенсира колко ти пари. Да. Факт е, че този процес е много сложен. Лично за мен не знам как ще излезе цялата работа. Както и да е в една война, никой не излезе от двете страни победител, дори едната страна да вземе повече територии, така да аз като за обикновените хора не мисля, че от една война някой излиза победител. И в тази война аз не мисля, че ще излезе някой победител, особено който и да излезе няма да е реален победител. Да. Дори да спечелиш територии, тези територии не компенсират живот. Да. Факт е, както баба ми, Бог ме прости, тя каза нещо много пъти, много умни неща, много прозорливи. Един ден аз бях така на 15, изпълнен с националистичен жар и патриотизъм. Казах и трябва да си върнем на Македония, тя ни принадлежи. И баба ми каза нещо много проницателно за жена, която е без образование. Тя каза, Чедо, ако аз те загуба тебе, защо ми е тази земя? Защо ми е тази земя? Ви както ти теб те няма. Логично. И така, че който ще победи в тази война, дали Донбас от едната или от другата страна. Халал да му е. Да, то... Така да се каже. Да. Да, но не се стига до там. Да. И последния въпрос Предпоследния, извинявай. Един от последните въпроси, така да кажем, е по-лек. Пак се допитвам към твоето мнение. Ако можеш да промениш или да въведеш нов закон, където за да подобри социалната справедливост, какъв би бил и защо? Тук ще ти отговоря всеки, понеже водим история на социалната работа, сега водим социално осигуряване, упражненията. Моята надежда е, аз не вярвам, че ще променя нещо, дори да ме вкарат в някаква експертна група, няма да променя нищо. Вярвам ми, че решенията не се взимат от логични действия, ами по-скоро политически. Да. Но моята надежда е някои от студентите, които минават през мене, да е поел някаква информация и дай Боже да влезе в някаква експертна комисия или партия, за да прокара нещо. Има много неща, които трябва да се променят. Страхираме се, че социалният ни статус е сега много нисък.
на дъното на Европа сме, както и да го гледаме, колкото и да се опитваме да влеземе, за да ще вкарат и еврото, но факт е, че сме най-ниско. Имаме много проблеми, говорим и закона за пенсиите, правилата там сега се урегулират, но факт е, че имаме демографски срив. Това променя целият баланс на всичките системи. Ако вие нямате осигурителна система, който да плаща осигуровки, няма какво да правите. Какво се очаква, че ще правите? Дефицита на социалното осигуряване в момента, знаете ли колко е? Няма да го споменам, защото спрях да го следа преди 4 години. Преди пандемията беше 40 милиона бюджета, сега в момента е 400 милиона. Милиард и 400 милиона. Даже не съм сигурен дали не ви лъжа с цифрите, но смятайте колко е нараснало. Да. Като имаш предвид, че тук вноските на държавата са баснословни. Говориме в процентно съотношение. Държавата компенсира всичките дефицити. А това е страшно голямо паро. Не знам сега, лично за мен закони, този, който сега за деинституционализацията също е недомислен. Закона за образованието също има потенциал да се променя, но там не мога да кажа дали формата, която се иска или това, което съществува оптимално. Има малко така разнопосочно мнение. По отношение на другите закони, да, за стимулиране на майчинството. Да. Това е може би един от така законите, които не е много домислен, макар че и тук. Обръщам внимание, че България е с закона, който за най-дълго майчинството. 2 години, кодекса за социално осигуряване. Да. Това си е регламентирано. Факт е, че плащанията са много малко. Не се насърчава раждаемостта. Как се очаква да имаме демографски пример, когато вие давате социални помощи на майките, които са не могат да си покрият за дет се вика пелените да вземат. Да. Смешно е. Как се очаква? Нито стимули за първо, нито за второ дете. Стимулират ги да се върнат на работа. Ама извиняйте, как се очаква вие това дете да го възпитавате, когато искате тя да се върне на работа? Да, най-бързо. Да. Очаквате после да расте някакво ползотворно поколение, което му липсват първите 7 години, защото майчинството е това. И после се чудим защо системата куца. Трябва да тръгне изначално. Политиките са много така, лично за мен сбъркани. Имаме добри неща. Проблемът е, че в момента карваме това, което ни се налага. И това някой път е деструктивното. Защото когато ни пуснат някоя резолюция от Европейския съюз и кажат да, тук трябва да се направи това. И ние казваме да, хубаво, ама то не е функционално. Те казват, да, ама ние няма да ви пратим пари по фонда за възстановяване и развитие и тук всички чакат на това, защото няма откъде да има. И казват, дайте ще го приемем и последиците вече се натрупват и наслагват. В един момент се оказа, че след 10 години тук ще е някакъв хаос. Няма как да се оправи, ако не съм мисля. Да, то е свързано и с моя последен въпрос към теб. Аз мисля, че този проблем, за който ще те запитам, не може да се реши само с закон или закони. Мисля, че тук трябва общо обхватни действия, привличане на инвестиции, както ти спомена, стимулиране на раждаемостта и отглеждането на повече деца. Но според теб, какво може да се направи, за да се намали или, ако не да се изкорени изцяло, да се намали бездомничеството в България? По принцип това е забранено. Като законодателна рестрикция, има го в Конституцията, няма никой право да проси, т.е. предполага, че по закон тези хора са в нарушение. Но логично, че трябва да има система, която да го контролира и да го ограничава. Но като практика, дори в исторически план, това няма как да се ограничи. Това е резултат от много фактори, но най-вече от икономически. Хората няма как да отидат на улицата, ако нямат дом. За да имат дом, трябва да имат условия. Не може да има жилището да струва 150 хиляди евро, а ти да изкарваш 1200 лева, какво се очаква да платиш. Това няма никаква икономическа логика. Тоест по тази логика, ако ти си вземеш жилище, трябва да ти оставят средства, трябва да си плащаш жилището и дете се вика да отгледаш и деца. Ами да обяснете ми, аз поне нямам никаква така логическа
Мисъл и обяснение, да. Опираме пак до волята на политиците, политиките. Както кажеш, никой не има закони, но те не се спазват. Както виждаме, между блоковите пространства в София се превърнали в пивници. Това е забранено да се пие навън, но всичко се случва. 2000 и някой, не си спомня точно коя, в България по улиците бяха загинали повече хора, отколкото в Ирак. Така че тук пак опираме до неспазване на законите, неприлагане, може би, на политики адекватни, привличане на инвестиции и така. Че няма закони, просто че не се спазва. Защото се оказва, давам го за пример, когато един го спазва, другия вика, то е луд. Ти не го спазваш, той не го спазва, аз го спазвам. И какво се получава на практика? Да. Ако вие двамата работите в сивия сектор, аз работя, нали, моите осигуровки са по-големи, плащам. Вие във време за пенсия, кой ще плаща? Аз или вие? Ти? Аз, защото аз съм си плащал, обаче от мене взимат, защото на мен ми казват, вие ще имате таван, няма да мога да взимаш максимално, за да може да има той и той. Ето, ако вие сте солидарни, както аз съм солидарен, тогава може да се промени. Проблема е, че никой не е солидарен. Това е българския менталитет. Ама ние защото живеем дълги години в Ирландия и по някой път тази солидарност се тренира. Тренира се, примерно, не се кара пиян, като ти вземат колата, вкарат те в затвора или огромни застраховки се плащат след това, като ти върнат книжата в Ирландия, трябва да се изкара наново, ако сте пили на промилите са много високи. Да. Тук не ги ограничава. Взимат ти книжката, пак се качваш и пак караш. Ама ако да вкарат в затвора, следващия път няма да се качваш. Системата не е направена за превенция, а за... Буквално затворите за мен в България са курортни селища. Така го разглеждам. Не можеш да отидеш в затвора, да лежиш, да те оправда след определен период, нали, за добро поведение. Убиваш човек, признаваш го и това ти намаля присъдата. Аз не го разбирам това или аз нещо съм сбъркан. Няма никаква логика да отнемеш човешки живот, след това, че си признал, да ти намалят присъдата, при добро поведение да ти спадне с още една трета, ти всъщност излежаваш една трета от възможна присъда. Да. Седиш в затвора, какво правиш по цял ден? Не те превъзпитават, не те променят и ти седиш там на курорт. И накрая се оказва кой плаща сметката. Знаете ли колко е бюджета на главна дирекция изтърпяване на наказаните в България? Те са по самостоятелно паро, което с ранг на... няма да ви казвам на какъв бюджет. Защото това са издръжка на всичките тези затворници за храна, охрана и материално-техническа база. Ние работим за затворници. Ако така зависиш от мен, бих приложил един тоталитарен принцип. Тия хора или да правят павета, или да правят пътища или камъноломната. Труда изгражда и облагородява. Лично мнение не го... Аз го споделям същото мнение. Мисля, че така се превъзпитава, но също и така, както в ирландския модел, действат. Ако законите действат, които са приети, има ограничаване сериозно на престъплението, независимо от какъв характер, макар че в Европа наблюдаваме едно покачване на престъпленията, една по-голяма бруталност, една по-голяма агресия. Може би факторите са много, но тя няма да ни стигне цяла вечер, може би за тази тема. Аз искам изключително много да благодаря на моят приятел доктор Александър Христов, че откликна на поканата за този прекрасен разговор. Надявам се, че се е получил по-така неформално. Аз мисля, че много добър епизод се получи. Някой път сигурността върви и задава някакви рамки, които не са така... Може би малко текчителни за всички страни. Мисля, че каза много интересни неща и както преподаваш, така и може би някои от нашите зрители и слушатели ще си вземе бележки или пък ще вникне в неща, в които не е вникал до тогава и ще промени малко България за по-добро. Дай Боже, всеки се надява, ще видим резултат. Така се казва, когато стигнем на пределна възраст, да има кой да ни гледа. Това е. Дано. Ние докоснахме много теми, но аз си мисля, че беше много интересен и колоритен епизод. И вече това е към зрителите. Ако сте го изгледали целият епизод и ви е харесал не само този епизод, но и канала, ако го разгледате, не забравяйте да натиснете subscribe бутона и камбанката за нотификации. Ще се видим следващия път.